Добър ден! Умишлено изчаках да направя това видео. Бях решил да го правя от ония дни, но умишлено изчаках да видя какво ще се случи с така наречения доклад. И точно преди малко разбрахме, че доклада за България е бил положителен. Гледахме толкова много време разни хора да се разхождат по телевизиите, да ни обясняват колко много ще цъфнем и ще вържем, ако вкараме в България еврото. Как сме щели да станем като европейците, как сме щели да станем като Германия, която била водещата икономика на Европа, как са щели цените изобщо да не помръднат, независимо, че те още от сега ще тръгнат нагоре. И ще ви говоря на диалект и ще използвам и на цензурни думи, защото тия, които направиха това нещо, те го заслужават. А и овчето стадо, което нищо не направи и гледа умно, то го заслужава. Аз го говоря като човек, който е извън тая държава, който е от хората, които са постоянно страдат от така нареченото евро и от евроцените и от еврофашизъма, който ги наблюдава тия дни всеки ден и може би сега ще ви обясня някои неща, какво ви чака. Защото тия, които излизат по телевизията и които вие ги слушате, те не ви ги казват тия неща. Те няма да ви кажат това, което аз ще ви го кажа. Излизат някакви глупаци и там... Вчера го гледах един глупак по една от националните телевизии, който обясняваше, че видите ли, цените в България няма да бъдат по-високи от тия от Гърция и в другите европейски цени, от другите европейски страни. Ало, цените няма да бъдат по-високи, а стандарта на живота и заплатите какви ще бъдат. Така че просто аз се очудвам на този народ. Гледам ги сутринта, излизат хората пред парламента, има хора, които не са съгласни, има хора, които са отишли там в същия момент и тотално неадекватни и те не знаят за какво са там. Отишли са, защото са чули, че еврото е опасно, но те не знаят защо. Въвеждането на еврото си има своите последици. Тук излизаха едни идиоти и ми говорят за дигиталното евро. Ало, дигиталното евро е влезло вече отдавна. За какво ще ме плашите с дигитално евро? И това нещо с дигиталното евро изобщо не е това, за което говорят. Сега ще ви обясня за какво става с дигиталното евро. Искате еврото? Окей, няма проблем. С въвеждането на еврото едно от първите неща, които ще ви се случат, е това, че няма да може да получавате пари в брой, когато работите. Това със сигурност ще го въведат, защото трябва да приравнат законодателството и изобщо изискванията на Европейската банка към българското законодателство и така нататък и така нататък. Така че, както в Европа нито един работодател няма право да ви плаща кеш, въпреки че може да го има, някъде е незаконно. Това ще бъде едно от първите неща, които ще се случат в България. Следващите неща, които ще се случат е, че леко по леко, може би няма да стане веднага, но леко по леко вие няма да имате контрол над вашите пари. Но не като дигитално евро, а всъщност вие няма да имате тия евра, защото те няма да ви ги дадат. За какво става въпрос? Давам ви го примера с Германия. Нали всичките искате Германия? Искате най-добрата икономика в Европейския съюз. Заповядайте в Германия. Заповядайте като обикновен човек, който няма пари, който трябва да работи в тая държава и ще видите да се блъскате директно с товарния влак на европейската действителност. А не да ми говорят какъв бил стандарта на живот в Германия, какви били заплатите на Германия, колко била средната заплата на Германия, какви били пенсиите на Германия. Ало, колко хора в Германия взимат средна заплата? Те са може би под половин процент. Това са висши служители, менеджери и така нататък. Обикновеният германец и обикновеният ауслендър като нас взима заплата от порядъка на 2000-2500 евро, максимум 3000. Но
Някой по българските телевизии каза ли, че тия 3000 евро се облагат с прогресивен данък в Германия? Каза ли ви го? Не. Може би защото някои големи икономисти не го знаят, може би защото умишлено не ви го казват. Някой каза ли ви, че социалните и здравните осигуровки са над 30% от брутния ви доход? Не, нали? Вие няма да продължавате да плащате или да не плащате тия осигуровки, които сте плащали в България, защото най-вероятно там ще го введат в първата година след въвеждането на еврото, вие да плащате здравни и социални осигуровки задължително, като процент от брутното ви възнаграждение. Така е по тия правила тук. Следващото нещо, което е, и което е още по-гадното, може би това е същността на дигиталното евро. Вие няма да можете да си направите договор или покупка на нещо по-сериозно, без да дадете вашата банкова сметка. Те ще ви задължат да имате банкова сметка, както е тук. Защото банката това чака в момента. Те затова ще ви вкарат в еврозоната. Вие не си мислите, че ще ви вкарат в еврозоната, защото са много хубави. И че сме много добри. Започвате едно по едно. Ма искаш телефон, мобилен оператор. Мобилният оператор ще ти каже: дай ми банковата сметка да си дърпам месечната такса от сметката. Ти ще кажеш: не може. Той ще каже: ми няма договор. Отиваш да си правиш договор за тока, или ако го имаш вече, те ще кажат банкова сметка, от другия месец почваме да си дърпаме парите сами. Ти казваш: ама не може. Сори, прекратяваме ти договора, спираме ти тока и до тук. Същото става и с комуналните услуги, същото става с каквото се сетите. Единственото с кеш може да разполагате, само ако идете на банкомата да си пазарувате от магазина. Там хранителни продукти. И в един момент ще се окаже, че ще се появят проблемите и с банкоматите, защото примерно тук започнаха да изчезват банкоматите. Леко по леко махат от тук, от там. Това е въпрос за Германия. В нашия град, на моята банка, е останал един единствен автомат и могат да го махнат всеки момент. Това означава, че единствената ми възможност ще бъде да работя единствено само за онлайн разплащане. Всеки един, който имате задължение към него, ще ви иска банковата сметка и ще си взима сам парите. А вие реагирайте по какъвто искате начин. Ако не искате, ще спите на студено, няма да имате ток, ще ви спрат дори наем, ако плащате, те ще задължат наема да си плащате по банков път. Така че нещата не са толкова лесни, как някой ви ги представят. Те може би много от тях не ги знаят. Аз ви го казвам като човек, който живее в тази действителност, който също плаща по този начин, защото няма друг начин. Ако искаш да живееш в тази система, ти си принуден да плащаш по този начин. И това силно ме дразни. Такива хора, които излизат и говорят за това колко ще ни бъде добре. А за цените, вие чухте ли някой от тия всичките да излезе и да каже: аз гарантирам с името си, че цените след въвеждането на еврото ще се запазят същите? Ами извинявайте, германците все още не можат да си върнат стандарта на живот от времето на Дойче марката. И аз това го знам от германци. Моето другарче е била точно в Германия във времето, точно когато е въведено еврото. И в първия 1 и 2 месеца тук е било ужас. Много хора са обеднели, много хора са станали милионери и милиардери в хаоса. Да, леко по леко нещата се уравновесяват, но никога цените не са станали както са били по времето на Deutsche марката. Цените до ден днешен растат, стандарта до ден днешен спада. Да, има и други причини, не е само еврото. Но влизането ни в целия този батак, евробатак, той ще ни докара до степен такава, че ние бедните ще трябва да плащаме дълговете на богатите.
Това също не ви го казват. Защото това са държави с задължение. Немската икономика, която казва, че е най-голямата икономика. Някой каза ли ви, че преди месец и нещо немския Бундестаг свали дълговата спирачка, която ги ограничаваше да теглят кредити? Това означава, че от тук натам те ще задължняват още повече и повече. И както се казва на немски, ние после ще платиме общо рехнунг. Малко като нещата стават леко с нашето влизане в еврозоната, стават като в ония виц. Вие май си поръчахте кюфтенца, пък айде да ви напишеме кърначета, пък вие накрая ще платите за шишчета. И ние май няма да платиме за шишчета, ами май ще платиме за онова японското филе, където струва по 100 евро 100 грама. Така. Идем и да псувам. Идем и да псувам не само политиците, аз политиците отдавна са им теглива на майна. Идем и да псувам този народ, който продължава да седи на диванчетата и да гледа и да се чуди какво ще се случи. И какво си мислите? Че като дойде еврото, ще бройте евра и ще ви направят пенсиите по 1000 евро и заплатите по 3000. Знаете ли колко взима един обикновен работник в Германия? Искате ли да ви го сметна? Един работник, който е средна квалификация, взема от порядъка, да кажем, 2500 евро. Някои могат да взимат и повече, които са на леко по-висока длъжност, защото в Германия в момента заплащането на час е 12,81, мисля, че беше. Много хора дори не работят на пълно работно време. Много хора работят на непълно работно време. Някои хора работят в Германия има така наречен мини-джоб, който е, мисля, там малко часове в месеца, без осигуровки. Той се ползва като втора работа и е 560 евро, мисля, че в момента. Много хора нямат основна работа и работят само този мини-джоб. Калкулатора за данъците, примерно при 3000 евро, е така, че при 3000 евро бруто вие ще имате отдръжки повече от 1000 евро. Да, те зависят от някои фактори, но със сигурност са повече от 1000 евро. Първо заради прогресивния данък, второто заради осигуровките, третото заради така наречената Штойер класа, данъчна класа, която всъщност там има няколко класи и да речем един българин, който е дошъл сам да работи в Германия, да речем е разведен или не е женен, той попада в така наречената първа група и при 3000 евро брутно възнаграждение той ще са му някъде около 1300 евро данъците и отдръжките. Ще му станат 1700, от които 1700 най-вероятно около 1000 ще плати за наем. И му остават 700. Може би 200-300, зависи начина на придвижване, но порядъка на 200-300 ще му струва да се придвижва до работа. Било с бензин, било с някакъв друг превоз, автобусен, тролейбусен или метро и така нататък, зависи къде живее. Той трябва да яде. Ако има кола, трябва да й плаща данъците и застраховките. Точно и застраховките с въвеждането еврото ние влизаме и в другите. Даже днеска гледам пак един закон, нещо се гласуваше. Виждате, че миналата година се направиха промени при минаването на технически преглед, подобно на това, което е тук, и много хора изпищаха. Те първо ще има и застрахователите да въвеждат тия правила, които са тук, и при нарушение, примерно, могат да ви дигнат 2 или 3 пъти застраховката. Защото в България има страшно много хора с нарушение. Застрахователите го знаят това и те само чакат момента да ви откъснат главите. Тук някои хора плащат застраховки за автомобилите си по 1000 евро. Ако имат прегрешение. Или ако нямат стаж.
Защото това са фактори, които влияят на застраховката. Ако нямаш стаж и ако имаш нарушение. Един и същи застраховател при нарушение, за което имате някаква вина, но още на следващия месец може да ви увеличи двойно застраховката. А може би и повече. Не знам. Аз не съм правил нарушение, но знам хора, които са правили и плащат луди пари. Така че това са все фактори, които са свързани с тази общата евросистема, която толкова много я искате. И в един момент ще се окаже, че българите ще станат като крепостни селени, които ще работят за европейската система и практически нищо няма да може да остане за тях. Дори не можете да я излъжете, защото те ще ви взимат парите предварително, без вие да ги давате. Защото в момента, в който работодател е превел парите по картата, виждате веднага как част от тия пари заминават някъде и само видват извлеченията. Това за това, това за това, това за това и накрая ви не остава нищо. Такива работи, мои сънародници. Някои неща могат да ви се строят играчка, ама те първа предстои да разберете комбо педели. Честито ви евро! Всичко хубаво ви желая!